През този сезон ще се състезаваш в Марек. Какво очакваш да постигнеш с отбора в Суперлигата на България и в Шампионската лига? Очакванията ми тази година са да защитим титулата, да се представим по-добре за купата на България и да се представим достойно в Шампионската лига. Ако може да излезем от групата, което няма да е никак лесно. Ако пък ли не, ще се бориме да станем трети и да участваме в турнира на ЦЕФ. Окей. Все още ли те блазни трансфер в чужбина? През този сезон имаше ли оферти от теб от чужди отбори? Разбира се, че ме блазни. Имаше едно-две запитвания за мен от чуждестранни клубове, но не се стигна до нищо конкретно. Така че и тази година се състезавам за отбора на Марек и се надявам вече от до година нещата да са по-сериозни и да излезна в чужбина. От две години си част от националния отбор. Конкуренцията на поста либеро е много голяма. Мислиш, че скоро Камило Плачи и Найден Найденов ще могат да разчитат все повече на теб в националния отбор? Разбира се, щом съм повикнат националния отбор, значи виждат някакво развитие, някаква перспектива в мене. Така че и тази година, ако бъда пак повикан, аз ще дам всичко от себе си, за да покажа на това, което съм способен и да се боря за сериозно място. Окей. Твоя баща Димитър Божилов бе разпределител на националния отбор на България. Ти играеш на поста либеро. Кой те насочи към него и не съжаляваш ли, че не си разпределител? Ами, не бих казал, че съжалявам, защото той ми каза да си избера аз на какъвто пост искам да състезавам. Мен ми харесва да съм либеро, така че не съжалявам. Да. И един последен въпрос. С кого от твой отбор се разбираш най-добре? Еми аз всичките момчета се разбирам много добре, но най-добре като че ли се разбирам с Георги Георгиев, разпределител. Вече трета година с него делиме една стая, делиме всичко. Скоро ще разделим едно момиче, но няма да му казвам името, да не го зле поставя. Чудесно, добре, благодаря ти, Мартин. И аз благодаря.